Здравейте, скъпи приятели на кулинарния канал Ями Ями. Добре дошли в моята кухня. Вижте колко неща има на работния плат. Днес ще готвим нещо много необичайно. Необичайно за всички, но не и за шотландците. Ще приготвим така наречения хагис, което представлява вътрешности от овца, карантия, която са пълна в овчо шкембе. Ще ни бъдат нужни следващите продукти. Разбира се, това е пълен комплект, след малко ще ви го покажа. Комплект вътрешности от шиле. Това значи от млада овца, мъжка или женска, без значение. Ще ни трябва шкембе, овче, мазнина. Няма да е овче, това, което виждате тук е телешка лой. Друг основен компонент, това са овесените ядки. Тези овесени ядки предварително съм ги изпекал в фурната, докато придобият златист цвят и станат хрупкави. Взел съм тук и черва, това са дебели свински черва, които също може би ще използвам, защото това шкембе много трябва да се шие, а в крайна сметка това е само опаковка, шкембето не се еде. Друг важен компонент, това е лук. Половината от лука ще смелиме суров, а половината ще бъде сварен заедно с другите продукти. Като подправки ще са ни нужни, разбира се, сол, лют, червен пипер. Някой в рецептите пише, че трябва да бъде каен, аз ще ползвам друг, мисля, че няма значение. Черен пипер. Първото нещо, което трябва да направим, това е да разделим и да изчистим карантията. Вижте, тук всичко е на едно. Първо ще освободим белия дроб от гракляна. С малкия нож ще ми бъде по-удобно. Сърцето трябва да разрежем, да изчистим от съсирената кръв и да го накиснем в студена вода. Вижте, тази тук кръв, всичко трябва да бъде отстранено. Продължаваме нататък. Тук е черния дроб. Това тук, скъпи приятели, са тимусните жлези, които също ще използваме. Дори мисля да ги ползвам без мазнина, т.е. да ги ползвам вместо мазнина. Това означава, като гледам в костен, че това е било младо животно. Старайте се да отделите ципите и жилите. Ето, това е гракляна. Сега в обратен ред, както сме почистили карантията, ще нарежем и ще сложим в тенджерата, за да сварим. Така, ще се старая да нарежа на дълги парчета всички части, така че да може лесно да влизат в машината за мелене. Половината от така наречените момици ще нарежа сурово в сместа, която ще се вари втори път, а другата част ще сложа да се свари заедно с другите части. Да знаете, че момиците, това са всъщност тимушните жлези. Половината от лука ще сложа да сваря с карантията, а другата половина, тези 4 глави, ще ги оставя и ще ги сложа в сместа за варене по-късно. Всичко е вече в тенджерата, пускам котлона и когато със студена вода ще покрия карантията, която ще вари между 45 минути и 1 час. Сложих една чиния, за да бъде потопено всичко в вода. Нашата карантия за хагис беше сварена, вря близо час, около 50 минути. Всичко е сварено, извадих от бульона запазих и сега всичко това трябва да бъде смляно. Първо пускаме момиците. Това са, скъпи приятели, смляните момици или тимусните жлези,
които като те има достатъчно мазнина и мисля, че няма да се наложи да добавяме някаква друга мазнина в хагиса. Сега започвам сварената карантия да меля. Смляхме сварените вътрешности и сега остана само да смелим лука, разрязан на 4 големите глави, които оставихме за смилане. Всички продукти са вече смляни. Тук сложих овесените ядки, които предварително, както ви казах, вече изпеках. Сега трябва да сложа подправките. Така, сега внимателно разбъркваме. Сипвам една чаша бульон. Това е бульона, в който вря карантията. И така, скъпи приятели, ето виждате сместа, която направихме за нашия хагис. Напълних пълначката и започваме да пълним. Първо ще напълним една част от шкембето, което вече съм вързал. Тук си има един отвор, който ще наденем на фунията и започваме да пълним. Важно е да знаете, че не трябва да се пълни плътно, защото вътре има овесени ядки, които ще нараснат. Ето го, сега трябва да зашием отвора, или може би ще го стегна така с една връв и трябва да бъде така мекичко. Като зашия ще ви го покажа. Ето, скъпи приятели, това е нашия първи хагис, класически, шкембе, зашито. Така, реших, понеже не ми се шие шкембе, реших да пробвам в черва, широки свински черва за бахор, да напълна хагиса, да видим какво ще се получи. Дано да не разгнева духът на великия ловас. Така, пълним бавно и хлабаво, така че да има накъде да расте. Нашите хагиси, да ги наречем, са готови. Това, което виждате тук по средата, ето това, е в оригиналния вид хагиса, какъвто е по рецептата. А другия вариант в тези черва е моя измишлотина, ама какъвто го направя, такъв ще си го ям. Отдолу съм сложил една чиния, на дъното, сега отгоре също ще покрия с една чиния и ще налея вода, за да се свари. Искам само да ви напомня, че трябва да набоцкате дали ще бъде шкембе или черва, без значение, и да варите на бавен огън, съвсем леко да колкочи водата, за да не се спукат хагисите. Варенето ще продължи между час и час и половина. Ще се видим след това. И така, скъпи приятели, дойде време за дегустация. Сварихме нашия хагис за 1 час и 10 минути. Точно 70 минути бяха необходими, за да се свари. Ето, това е хагиса в такъв вид, в какъвто го консумират шотландците. Това е шкембе, овче, в което е пълно с пълнежа и който го срязват и ядат само вътрешността без шкембето. А пък аз си позволих да направя и една малко по-различна версия, като нашия бахор. Напълних съдържанието в широки свински черва, като за бахор. Стига толкова приказки, да вземе и да опитаме какво сме приготвили. Сега първо ще взема това малко парченце, да го опитаме него. Вижте, скъпи приятели, вижте за какво говорим. Сега да го опитаме и на вкуса. Ето, пак да го покажа. Искам да ви кажа, че е страхотно. Много вкусно. Въобще не се усеща силна миризма, нещо на овче, на каквото и да било. Много вкусно. Усещат се вкусовете. Всичко е страхотно. Ако ви е харесал филма, оставете по един лайк и се абонирайте за канала. Хубавото предстои. Бъдете здрави!